Всеки момент от живота ни е като празен лист хартия, готов да бъде изпълнен с цветове и форми. С нейрографика всичко може да бъде нарисувано. От мечти и желания до здраве и взаимоотношения. Това е методът, който превръща въображаемото в реално. Нейрографика ни учи да бъдем осъзнати създатели на собствения си живот. Тя ни помага да визуализираме и да преобразяваме бъдещето си. Чрез маркер и хартия, нейрографика ни учи как да преодоляваме трудности и да разрешаваме конфликти без да вредим на другите. Станете част от света на нейрографика. Открийте как простите рисунки могат да променят живота ви към по-добро. И станете художник на собствената си съдба. Овладейте изкуството на нейрографика. Рисувайте бъдещето си сега. Последваме за още вдъхновяващи идеи и трансформация чрез нейрографика.